В видео номер 2 от поредицата Scan в час вече започваме работа по нашия дизайн. Винаги си избирам от персонализиран размер документ А4 Landscape или тук отгоре си записвам точно какъв размер искам да бъде. Ширина 297 на височина 210 мм. Сега си го избирам от тук. Избрала съм си тема с пчелички и винаги започвам работата с банера. Ето тук виждате моя банер, който съм създала. Мога да ви покажа и от какви елементи е съставен той. Разгрупирам го, давам на позиция, слоеве и виждам всеки един от елементите на страницата, от които съм съставила моя банер. На елементи си записвам, че търся банер, но не го търся във форми, не го търся в графики или снимки, а в рамки, за да мога да приложа вътре някакво изображение. Оразмерявам си банера, колкото искам да бъде. На един лист обикновено позиционирам по две букви, ето тук по два елемента. След това си търся вече фон за моята тема. На елементи мога да добавя и думата фон, за да не ми излезат отделни елементи пчели. Ето го този, който съм използвала. С привлачване го прилагам към банера, към рамката. Следващото нещо, което съм направила тук, е да сложа подложка, за да имам очертание на самия банер и да не е от край до край изображението. Вие, ако искате, не го правите, а си оставяте така изображението. Продължаваме с елемента, който е в средата, който ще ми служи за фон на буквите, за да се отделят от фона с пчеличките. Мога и да си избера директно от формите някаква форма или да си запиша и да търся нещо, което смятам, че е по-подходящо за моя банер. Мога да хвана от тези форми, ако не ми харесват, мога от трите точки да дам вижте още подобни, за да ми излязат такъв тип форми, които да приложа на моята страница. И си търся по форма, например кръг. Искам кръг да ми е формата. Мога да си избера от тук форма или от формите да видя някаква друга, ако повече ми харесва. Но кръга ми трябва да е плътен, когато го приложа, за да не излиза фона под него. Прилагам си този елемент по средата и вече трябва да си търся някакъв дизайн на надпис. Тук съм използвала шрифт TT Masters с ефект очертание. Очертанието съм си избрала да ми е тъмносин цвят. Всеки може да си избере според неговия вкус какъв да бъде шрифта. Започвам с буквата на добър час или вие каквото искате да изпишете на вашия банер. След това започвам да търся подходящ шрифт, който да е отдебелен, да изглеждат по-изпъкнали буквите. Може да е по-закръглен. И когато си избера шрифта, мога да вляза на ефекти и да видя какви ефекти мога да приложа, за да стане още по-добре да изглежда моя надпис. Вътре буквата не ми харесва, че е черна. Ще сменя нейния цвят с някой от цветовете на снимката, за да си пасне като дизайн. И след това да направя рамката в подходящ цвят. Например, по-тъмничка да е рамката, за да изпъква самия цвят на буквата.
всичко вече е въпрос на вкус. Как вие искате да изглежда самата буква. Оголемявам. Мога да направя рамка на самия банер. Мога да сменя цвета на тази рамка или дебелината. Ето тук намалям дебелината на контура, за да бъде по-тънка. Този контур ми е единствено при изрязване. Той ми помага при изрязване, за да се изпъкне самото изображение от листа. Особено когато са еднакъв цвят. Фона и листа, бяло, например, както е в случая, си слагам такава рамка, за да ми е лесно изрязването. Обикновено банерите се продупчват с по една дупчица в двата края, за да се нанижат на някаква лента. Може и да се залепят, естествено. Ако ви е трудно после да направите отворите еднакви, също може да си приложите елемент кръг, който кръг да сложите на точните места, където искате да има дупчици. Правя си единия елемент, поставям го където искам, увеличавам си за такива дребни елементи, винаги е по-удобно да си увеличим и след това си копирам елемента кръг, поставям от другата страна и така вече имам отбелязано точно къде да продупча. Сега, за да си направя още един от същия банер на една страница по два да са, този най-добре да си го групирам, за да стане като един елемент, копирам си го и така вече имам два банера на един лист. След това го разгрупирам, сменям си буквичката и единственото, което ми остава да направя е да си направя достатъчно копия на този лист, за да си направя целия банер. Ето, например, при буква Д, тя леко излиза от очертанията, бих могла леко да я вдигна нагоре или малко да я смаля, за да пасне шрифта на отвора. Но трябва да го имате предвид, че при следващото копиране, тук буквата ще е малко по-нагоре, ще трябва да я върнете на нейното място, така че да изглежда в центъра на кръга. Ето така. Въпрос на вкус е каква ще ви е темата, какъв ще ви е фона, но от елементи може да си намерите доста добри фонове за различни теми. Тук съм използвала друг елемент отвътре. Можем да видим повече информация за него, името му и да видя още подобни като него. Ако не иска да хване съответния елемент, който искате да проверите, отивам на позиция и си избирам, понеже те са наслоени. Ето тук се подреждат кое да е най-отпред, кое да е по-назад. Например, буквата, ако я отбележа и дам назад, тя ще отиде зад този елемент. Затова ето тук на слоеве са подредени и мога да си избера дори и по-задни елементи, да ги редактирам, да ги изтрия, да ги преместя. От тук може да си видите как изглежда надписа и след това да си продължите с редактирането му.